Групата от Република Македония представя традиционен венешки обичай. Младоженецът и невестата се качват на столовете по време на сватбата и танцуват хумористични танци с маски на животни, като момчето е зайкът, а момичето лисицата, както в известната македонска песен «Зайко Кокорайко». Венес, Република Македония! Айде, сега се собрахме овде да ги венчаме младите, да им посакаме здравје и среќа и многу деца и да им кажеме мами. Готово! Няма жертви!
първа карнавалска група в Велес. В Велес не имаме карнавал, ама за време на Пручка и Коледа се предаваме на Бомашки. На Коледа? Да. Кога е вашата Коледа? Коледа е за Божинка. А за Божинка? На 6 януари. Януари, да, повтори от Коледа. Да. И така. Това формация към читалище ли или е какво? Формацията ми е от... Ние сме от фолклорен ансамбъл Дуна Зора в Велес. Това ни дойде от тук идея пред няколко години да направим карнавалска група. За много години нека поздрав за всички. Се надяваме да ги се съединим и се надяваме да ги направим. Това ли беше вашето представяне? Много ви благодаря! Велес, Република!